아멘. 할렐루야. 할렐루야. 네. 드레스에 쓰러부터요. 시슬라 아지나시 글라바 세스나시 또 두바이세 뜨리 있죠. 시슬라 아지나시 글라바 세스나시 또 두바이세 뜨리 있죠. 할렐루야. Нека чая четем 3. И Господ каза на Моисей: събери 70 мъже измежду израелевите старейшини, за които знаеш, че са старейшини на народа и негови надзорници, и ги доведи при шатъра за срещане, за да застанат там с теб. И аз ще сяза и ще говоря там с теб. И ще взема от духа, който е на теб, и ще сложа на тях, за да носят товара на народа заедно с теб, за да не го носиш ти сам. И кажи на народа: оставете се за утре и ще ядете месо, защото плакахте в душите на Господа и казахте: кой ще ни даде месо да ядем, защото добре ни беше в Египет. Затова Господ ще ви даде месо и ще ядете. Няма да ядете един ден, нито 2 дни, нито 5 дни, нито 10 дни, нито 20 дни, а цял месец, докато ви излезе от носа и ви втръсне, защото презряхте Господа, който е между вас, и плакахте пред Него, и казахте: защо излязохме от Египет? И Моисей каза: народът, сред който съм, е 600 000 души пешаци, а ти казваш: ще им дам да ядат месо цял месец. Да се изходят ли за тях овцете и говедата, за да им бъдат достатъчни, или да им се съберат всичките риби на морето, за да им бъдат достатъчни? А Господ каза на Моисей: скъсила ли се ръката на Господа, сега ще видиш дали ще ти се сбъдне словото ми или не. Амин. Семата бакосте коборинтересе освобождение от депресия и застой. Повторете. Освобождение от депресия и застой. 할렐루야. 할렐루야. 미국 질병통제예방센터에서 미국인 20만 명을 대상으로 한 가지 설문조사를 했어요. От Центъра за превенция на заразни болести правят една анкета сред 200 000 души. 당신은 한 달에 얼마 동안 우울한 느낌을 받습니까? 라고 질문을 했어요. И въпросът е бил: колко дни от месеца усещате депресия? 남자들은 주로 2.4일이고 여자들은 3.5일을 우울한 느낌을 받았다고 합니다. Мъжете отговорили положително 2,4%, а жените 3,5%. 특히 18살부터 24살까지의 청년들이 우울한 날이 다른 사람들에 비해 훨씬 또 높았다고 말합니다. И се оказва, че младежите между 18 и 24 годишна възраст изпитват най-много чувство на депресия. 그리고 저소득층과 저학력층이 더 많은 우울증의 감정을 느낀다고 합니다. И по-висок е процента и на тези, които са в депресия, на хора с ниски доходи. 운동을 안 하거나 또 담배를 피우는 사람이 그렇지 않는 사람에 비해서 훨씬 우울한 감정을 많이 느낀다고 합니다. И по-висок е процента и сред пушачите и хората, които не спортуват. 사람은 누구나 환경을 따라 감정의 기복이 있습니다. Всеки човек се влияе от околната среда и има някакви колебания в чувствата си. 항상 기분이 좋거나 평안할 수는 없는 것이지요. Излиза, че човек не може постоянно да бъде спокоен и щастлив. 누구나 예외 없이
우울증이나 영적 침체에 빠지기도 합니다. Изведнъж човекът изпада в депресия или в дупка. 왜냐하면 누구나 실패와 좌절을 경험하기 때문에 그렇습니다. И това е защото ние изпитваме провали и лутания. 그리고 누구나 죄를 지을 수밖에 없는 그런 연약한 존재이기 때문에 또 영적 침체에 빠지게 되는 것이지요. И ние попадаме в духовен застой, защото сме такива слаби същества, че непрекъснато съгрешаваме. 모든 사람은 자신의 무능력 앞에서 낙심하고 절망하고 또 우울해하는 것입니다. Човек се отчаива и депресира, като вижда колко е слаб. 또 요즘에는 코로나로 인해서 직장을 잃은 사람들이 많다 보니까 И напоследък, когато много хора заради коронавируса са си загубили работното място, 그 경제적인 고통으로 인해서 시달리는 사람들이 많이 있다는 것이에요. заради финансовите затруднения много хора страдат. 그러다 보니까 마음이 우울하고 또 침체되어서 술을 먹는 사람들이 많다는 것입니다. И се оказва, че напоследък алкохолизма се задълбочава заради чувството на депресия и застой. 또 우리 크리스찬들도 신앙의 순례길을 가면서 영적 침체를 경험하게 됩니다. Но се случва и така, че ние в нашия духовен живот изпадаме в застой или в дупка. 혹시 여러분들이 낙심과 절망과 우울한 느낌을 받고 있습니까? Дали в момента се усещате, че сте в дупка, в застой, депресивни чувства? 혹시 영적 침체를 지금 경험하고 있는 중입니까? Дали сега се намирате в духовна дупка? 그렇다면 지금 여러분들은 영적 바이러스와 싸우고 있는 중이에요. Това означава, че вие в момента се борите с духовен вирус. 이 영적 바이러스와 싸워서 반드시 이겨야 합니다. И вие трябва да бъдете победители в тази битка. 이것을 싸워서 이기는 방법은 오직 믿음이에요. И единственият начин вие да бъдете победители е вярата. 우리가 믿음으로 싸워서 이기면 우리의 신앙이 강해지고 성장하게 되는 것입니다. Ако се борим с вяра и победим, нашата вяра ще израства. 아멘. 아멘. 오늘 본문에 이스라엘의 지도자 모세가 영적 침체에 빠지게 되었다는 것입니다. Текстът, който прочетохме днес, е за Моисей, който е изпадал в духовна дупка. 모세의 사명은 이스라엘 백성들을 애굽에서 출급시키기 위해서 태어난 사람입니다. Неговото призвание, целта на неговото раждане беше да изведе еврейския народ от египетската земя. 그 일을 위해서 모세는 지난 40년 동안 광야에서 철저히 자신을 포기하는 훈련을 받았고 Затова се беше подготвил 40 години в пустинята, като се отричаше от себе си. 오직 하나님만 의지하고 순종하는 훈련을 받았습니다. Той премина през обучение да се отрече от себе си и да се доверява само единствено на Бог. 그리고 모세가 이제 바로왕의 앞에 가서 자기 민족을 보내달라고 탄원을 했습니다. Затова можа да отиде пред египетския фараон и на 10 пъти да изисква освобождаването на евреите. 그러나 애굽의 바로왕은 절대로 순수하게 보내줄 사람이 아니었습니다. Фараон обаче не беше човек, който просто да освободи робите си. 그래서 모세는 10가지 재앙을 통해서 바로왕을 완전 제압하게 되었습니다. 10 бедствия застигнаха земята на фараона и той накрая се предаде. 재앙을 통해서 애굽의 집집마다 장자가 다 죽고 Заради бедствията, първородният син във всяка египетска къща умря. 이제 나라가 망할 지경에 이르게 되었습니다. И държавата беше на прага на пълната разруха. 그때서야 바로왕은 두 손을 들고 모세에게 항복했던 것이지요. Едва тогава фараонът се предаде и вдигна ръце пред Моисей. 그래서 모세는 그 백성들을 이끌고 애굽을 탈출해서 홍해를 육지같이 건너갈 수 있었습니다. Моисей изведе еврейския народ от египетската земя и прекусиха и Червеното море. 그때 많은 사람들이 감동을 받고 모세를 따라서 홍해를 건너갔습니다. И хората, вдъхновени от това, следваха Моисей, преминаха заедно Червеното море. 모세 같은 능력과 권세가 우리에게 있다면 얼마나 좋겠습니까? Колко добре би било и ние да имаме такава сила и да имаме този капацитет като Моисей. 모세가 지팡이를 하늘을 가리키자 하늘에서 우박과 비가
우박과 불이 떨어졌습니다. Когато Моисей вдигаше ръка, вдигаше жезъла си, започваше да пада огън от небето и градушка. 지팡이로 바위를 가리키자 바위가 터지면서 그곳에서 생수가 터져 나왔습니다. С жезъла протегна към скалата, тя се разпука и оттам излезе вода. 또 강을 가리키자 강이 다 피바다가 되었습니다. Посочи с тоягата си към реката и тя се превърна в кръв. 홍해를 가리키자 홍해의 길이 열리면서 이스라엘 백성들은 무사히 다 건너갈 수 있었습니다. Насочи пръчката към Червеното море, то се раздели и целият народ премина безопасно. 그러나 뒤에서 추격해 오던 애굽의 군대들은 다 그 물속에 수장되어서 죽고 말았던 것이지요. Египетската армия, която ги следваше, се удави в морето. 이 모습을 모세의 누이 미디안이 바라보고는 춤을 추며 하나님께 노래를 불렀습니다. И Мириам, по-малката сестра на Моисей, като видя това, започна да ръкопляска и да танцува и да пее песен. 그러자 이스라엘 백성들도 덩달아서 춤을 추며 하나님께 감사하며 기도를 찬양을 했던 것이지요. И целият еврейски народ я последва, започнаха да пеят, да хвалят Бог и да танцуват. 그때 이스라엘 백성들 마음속에는 얼마나 하나님의 은혜가 충만했겠습니까? Евреите бяха толкова пълни с благодат тогава. 하나님이 우리와 함께 하시구나. И казаха: "О, Господ е с нас." 모세와 더불어서 우리가 하나님과 함께하면 어디든지 승리할 수 있겠구나. Като сме с Моисей и с Бог, където и да отидем, все ще бъдем победители. 그들은 정말 믿음에 충만했습니다. Наистина бяха пълни с вяра. 그들에게 무서울 것이 없었습니다. Нямаше нищо, което да им се опре. 그런데 오늘 말씀을 보니까 모세가 낙심하고 침체에 빠지게 되었다는 것이에요. Но какво се случва? Този текст, който прочетохме, Моисей изпада в духовна депресия. 그리고 이스라엘 백성들도 더불어서 우울하고 침체에 빠지는 그런 사건이 일어났다는 것입니다. Защото целият еврейски народ е изпаднал в депресия, в духовна дупка. 그러면 첫째로 침체에 빠지게 된 그 원인이 무엇일까요? Нека да видим на първо място какви са причините за изпадане в духовен застой. 맨날 있었지요. 자, 첫째. 그래. Ако така постъпваш с мен, моля ти се, убий ме още сега, ако съм намерил твоето благоволение, за да не гледам в щастието си. 지금 모세가 하나님께 간구하기를 하나님 나를 죽여 주시옵소서. Моисей се моли на Господ: Господи, моля ти се, убий ме още сега. 얼마나 모세가 영적 침체와 우울증에 빠졌으면 죽기를 간구했겠습니까? В какъв духовен застой, в каква дупка е попаднал Моисей, че се моли за смъртта си? 사람 누구나 이럴 때가 있어요. 이럴 때가. На всеки човек му се случва това. 우리가 청년 때는 자신감이 넘쳐서 내게 불가능이 없다고 말을 합니다. Като млади си казваме: няма нищо, което да не се опре. 사업이 좀 잘 되면 얼마나 당당한지 하늘 높은 줄을 모릅니다. Като успяваме в работата си, сме толкова смели, горди, все едно морето ни е до колене. 아마 모세는 지금까지 실패라는 것을 경험해 본 적이 없었을 것입니다. Най-вероятно Моисей до този момент не беше преживявал никакъв провал. 그는 언제나 승리하셨고 언제나 하나님이 함께 하심으로 능력이 나타났습니다. Все беше победител, все беше с Господ и се явяваше чрез него Божията сила. 근데 오늘 모세는 엄청난 좌절과 또 우울증과 영적 침체를 경험하고는 Но сега го виждаме как е изпаднал в такава депресия, в такава духовна дупка. 하나님 내 목숨을 죽여주십시오 하고 간구했다는 것입니다. Че се моли: Господи, убий ме още сега. 우리는 성경 보니까 서 있을 때 넘어질까 조심하라고 말씀하셨어요. Библията много ясно ни казва: внимавай да не паднеш ти, който стоиш. 왜냐하면 우리가 인생을 살면서 성공하면은 쉽게 교만해지고 Защото в живота си, когато успяваме, ние много лесно изпадаме в гордост. 또 사람이 악해집니다. И ставаме зли. 그래서 우리가 잘 될 때 항상 자신을 낮추고 또 겸손하게
행동해야 합니다. Когато сме успешни, точно тогава трябва да се смиряваме. 우리는 성공할수록 우리 인생이 잘 되면 잘 될수록 어떻게 해야 합니까? Какво трябва да направим, когато имаме успех в живота си? 그럴수록 더 겸손하게 하나님을 예비하고 봉사하고 또 전도해야 돼요. Още повече да се смиряваме, да извършваме богослужение пред Бог и да благовестваме. 아멘. 그러면 그 성공이 저주가 아니라 축복이 되는 것입니다. И тогава нашия успех няма да ни бъде проклятие, а ще бъде за наше благословение. 아멘. 지금 이스라엘이 모세를 따라 신의 강야를 지나 파란 강야에 이제 머물게 되었습니다. Еврейският народ, следвайки Моисей, минаха през пустинята Синай и отидоха в пустинята Паран. 그런데 그곳에서 모세가 하나님께 죽여달라고 간구하는데 И там Моисей се моли Бог да прекрати живота му. 왜 모세가 그곳에서 침체에 빠지게 된 이유가 무엇일까요? Защо Моисей изпада в този духовен застой? 11장 1절에 보면은 그 백성들이 악한 말로 원망했다고 했습니다. В първи стих се казва: и народът роптаеше и това беше зло в ушите на Господа. 지금 모세가 지친 이유는 이스라엘 백성들이 원망과 불평 때문이라는 거예요. Моисей е толкова изтощен заради роптанието и оплакванията на еврейския народ. 원망과 불평은 공동체를 하여금 병들게 만듭니다. Роптанието и оплакването карат едно общество да се разболее. 지도자로 하여금 사기를 떨어뜨려서 아무것도 못하게 만듭니다. И това толкова изтощава водача, че той нищо не може да направи. 그리고 공동체의 전진과 부흥을 가로막는 이 걸림돌이 되고 마는 것이지요. И роптанието и оплакванията са нещо, което пречи на съживлението в обществото. 그러면 그때 그들이 왜 원망불평을 했을까요? Защо хората толкова роптаеха? 4절 보겠어요. Да видим четвърти стих. 그래, И разноплеменното множество, което беше между тях, стръвно пожела месо. И израилевите синове също плакаха отново и казаха: кой ще ни даде месо да ядем? 그들 중에 섞여 사는 다른 인종이 먼저 원망과 불평을 시작했다는 거예요. Измежду евреите имало хора от други племена, които първи са започнали да роптаят и да се оплакват. 다른 인종이란 이스라엘이 출애굽할 때 같이 따라 나온 이방인들을 말하는 것입니다. Това са езичници, които последват еврейския народ от египетската земя, когато евреите излизат. 그들도 모세를 통해서 하나님의 기적의 역사가 일어난 것을 봤습니다. Това са хора, които също са видели чудесата, които се вършат чрез Моисей. 그렇게 해서 따라 나왔는데 Те последват евреите. 그들이 왜 불평합니까? Но защо започват да се оплакват? 그 이유는 탐욕으로 인해서 고기를 주어 먹게 하라고 말합니다. Това е тяхната лакомия. Те започват да ламтят за месо. 우리가 애굽에 있을 때에는 값없이 생선도 먹고 오이와 참외와 부초와 파와 마늘을 먹는 것이 생각이 난다. И те казват: ние помним рибата, която ядяхме даром в Египет, краставиците, и дините, и праза, и лука, и чесъна. 고기와 함께 항상 그런 거 먹지 않아요. Месото не се яде всеки ден. 그래서 고기 달라고 이런 거 달라고 지금 이들이 불평하고 있다는 거예요. И започват да се оплакват и да роптаят: искаме месо. 그들이 원망불평하자 그 말을 누가 들었습니까? И кой чува тяхното роптание? 10절 제시스지. 10 стих. 그래. И Моисей, народът плачеше в родовете си, всеки при входа на шатрата си. 지금 이스라엘 백성들은 자기들을 따라온 이방인들을 바른 길로 인도해 줘야 합니다. Евреите бяха народът, който трябваше да води езичниците в правия път. 왜? 이스라엘 백성들은 어떤 사람들이에요? Защо? Какви хора са евреи? 하나님의 은혜를 아는 사람들입니다. Това са хора, познали Божия 그들은 народ. 하나님의 백성들이에요. Те бяха избрания Божий народ. 그들은 제사장 국가입니다. Царство свещеници. 세상 민족을 살려야 할 하나님의 일꾼들입니다. Божии служители, които трябваше да спасяват околните народи. 그러나 자기들을 따라온 그 이방인들은 아직 하나님의 은혜를 경험해 보지 못한 사람들입니다. А разноплеменното множество с тях, езичниците, не бяха познали още тази Божия 그들은 благодат. 믿음으로 사는 것이 아니라 눈에
보이는 대로 사는 사람들이에요. Това бяха хора, които не живееха с вяра, според това, което виждаха. 그래서 믿음의 사람들이 그들을 바른 길로 선도해 줘야 되는데 Хората на вярата трябва да водят другите в пътя на вярата. 그들이 그 이방인들의 불평을 듣고 어떻게 했습니까? Обаче, когато слушаха езичниците да се оплакват, какво направиха евреите? 각자의 장막문 앞에서 큰 소리로 울면서 고기를 달라고 불평했다는 거예요. Самите евреи плачеха в родовете си, всеки пред входа на шатрата си, и те започнаха да ламтят за месо. 얼마나 크게 울면서 불평을 했으면 모세가 기도하다가 다 듣고 있어서 들었다니까요. И толкова много се оплакваха, че Моисей, докато се молеше, ги чу. 그들은 매일 하늘나라로부터 내려오는 만나를 먹었습니다. Това бяха хора, които ежедневно се храняха с манна, която слизаше от небето. 그들이 배고픈 것이 아니에요. Те не бяха гладни, 그런데도 고기를 달라고 그들은 불평했던 것이지요. но се оплакваха и искаха месо. 저 소피아 시청 그 광장에 가면은 데모하는 사람들이 있어요. Ако отидем в центъра на София, обикновено има митинги. 처음에는 소수의 사람들이 모여서 이제 시위를 시작합니다. Отначало се събират неколцина хора и започват демонстрация. 그러면 그 소식이 뉴스를 통해서 사람들에게 이제 그 소문이 들리는 것이죠. 보게 되는 것이죠. обаче новината се разпространява. 그러면 그 일에 동조하는 사람들이 이제 많이 이제 시위하기 위해서 모여서 같이 힘을 모아서 시위를 하게 되는 것입니다. И хората, които са на същото мнение, се присъединяват към митинга и започват и те да участват в демонстрацията. 이처럼 이방인들이 먼저 고기를 달라고 소수의 사람들이 시위를 시작한 거예요. По същия начин езичниците първи започват митинга. 그러자 사람들이 그 시위 소리를 듣고는 그럼 우리도 고기가 필요해 하면서 같이 그 시위에 동참하게 된 것이지요. И евреите чуват тяхното оплакване и казват: и ние също имаме нужда от месо. 아니 그걸 데모하기 전까지는 고기가 없어도 불평한 것을 못 느꼈어요. Преди да започне протеста, никой не се изсещал за месо. 충분히 잘 먹고 충분히 배부르고 충분히 잘 살았습니다. Защото това бяха хора, които сити, не бяха жадни, живееха си добре. 전혀 불만족이 없었던 것이죠. Нямаше нищо, от което да се оплакват. 근데 이방인들이 시위를 하면서 고기를 달라니까 그래 우리도 고기가 필요해. Обаче като започна протеста на езичниците, и те си казаха: ами и ние имаме нужда от месо. 그래서 온 백성들이 장막하면서 울면서 고기 달라고 불만을 토했다는 것이지요. И всички започнаха да плачат в родовете си пред входа на шатрата си и да искат месо. 아니 지금 강야에 있는데 강야에서 무슨 고기를 달라고 때렸습니까? Те са в пустинята, какво месо искат да намерят там? 어린아이도 아니고. Нито са деца. 그 순간 모세가 지치고 힘이 빠진 거예요. И в този момент това напълно източва силите на Моисей. 저 어린아이 같은 저 어린아이 젖먹이들 여전히 젖먹이들이요. Това са деца пеленачета още. 그러니까 모세가 힘이 쭉 Моисей се отказва и напълно е изтощен. 내가 지금 무슨 짓을 하고 있는가 И казва: какви ги вършат тия? 저런 백성들을 내가 애굽에서 해방시켜서 데리고 나오다니 저런 백성들을. Такъв народ съм извел аз от египетската земя. 자기가 미운 거예요. 자기 자신이 미운 거예요. Той намразва сам себе си. 아지나시죠. 그래. И Моисей каза на Господа: защо си наскърбил слугата си? И защо не съм придобил Твоето благоволение, да си сложил върху мен товара на целия този народ? 모세가 지쳐서 하나님께 뭐라고 탄식합니까? Моисей толкова изтощен и какво се оплаква той пред Бог? 지금까지는 모세가 참았어요. До този момент той търпеше. 불신앙에도 그냥 참았어요. Моисей търпеше и неверието на 수많은 날들을 그냥 참고 견디며 그냥 달려가면서 지금까지 왔습니다. До този момент просто ги търпеше, така се опитваше да ги пресламчи. 그러나 이제는 더 이상 하나님 못 참겠어요.
Обаче каза, Господи, повече не мога да ги търпя. 내가 하나님도 아닌데 왜 나에게 그들을 나에게 맡기십니까? Не съм аз, Господ, ти защо си ми ги дал аз да ги нося? 은혜도 모르고 감사할지도 모르는 저 사람들을 Тия хора, дето не знаят, що е благодат, не знаят как да благодарят. 나는 더 이상 힘이 없어서 감당할 수 없습니다. Нямам сила повече, не мога да ги нося. 완전 모세가 탈진해서 그냥 죽을 지경이 된 거예요. Моисей е толкова изтощен, че направо вече пред прага на смъртта. 오직했으면 하나님께 하나님 차라리 나를 죽여주십시오. И затова казва, моля те се, убий ме още сега. 사람이 이렇게 실망과 침체에 빠지면 다 죽기를 소원하는 것이. Когато хората изпаднат в такова изтощение, наистина желаят смъртта. 다 그런 경험을 해보지 않아요. 인생을 살면서요. Невероятно всеки е изпитал това в живота си. 자식이 너무너무 속을 썩히면 Децата са толкова непослушни. 자식은 죽일 수도 없고 차라리 하나님 나를 죽이십시오. Не можеш да ги убиеш децата, казваш, Господи, по-добре аз да умра. 우리는 어떤 경우에도 하나님의 은혜에 감사하며 살아야 합니다. Ние трябва във всички случаи да живеем с благодарност пред Бог. 하나님이 지금까지 나에게 주신 것들을 만족하며 기쁘게 살아야 합니다. Да живеем с задоволение, с благодарност към Бог за това, което ни е дал до сега. 지금 우리가 가진 것들이 절대로 모자라지 않습니다. Това, което имаме сега, не ни води до нещо да ни липсва. 충분해요. Всичко ни е достатъчно. 아멘. Амен. 문제는 Проблемът е, 내 손에 있는 것을 보지 않고 남의 손에 있는 것만 본다는 것이지요. проблемът е, че не гледаме това, което държим в ръката си, а това, което държи другия. 내 손에 있는 것에 감사하고 그것에 즐거워하지 않고 Не сме благодарни, не се радваме на това, което държим в ръката си. 남의 손에 있는 것을 바라보면서 왜 내 손에 없느냐며 불평한다는 거예요. А все гледаме в чуждия двор и се казваме, защо не е в моята ръка? 그래서 그 탐욕을 인해서 인생이 불행해지는 것이고 И животът ни е в нещастие, защото изпитваме алчност. 삶의 만족과 기쁨이 사라져. Не сме доволни от живота си, нямаме радост. 그래서 범사에 감사하는 자에게 하나님은 은혜를 주시는데 Ето защо Бог благославя тези, които са благодарни винаги. 하나님은 영원히 잘되같이 범사에 잘되고 영육간에 강건하도록 복을 주시는 거예요. И Бог ни дава да сме здрави и да благословяваме във всичко, както благословяват и душите ни. 우리가 하나님께 늘 감사해야 돼요. Винаги трябва да сме благодарни на Бог. 내가 가진 것은 하나님께서 주셨기 때문에 그거에 감사하는 Да сме благодарни за това, което имаме, защото Бог ни го е дал. 아멘. 감사하면 Ако 하나님이 сме благодарни, 우리의 필요에 늘 때를 따라서 채워 Бог ще снабдява нашите нужди на времето му. 감사하는 자에게 하나님이 계속해서 Бог 공급해 винаги 주시는 거예요. дава, снабдява този, който е благодарен. 그러나 엄만 불평하면 있는 것까지도 뺏어버리는 것이. А този, който ропта и се оплаква, Господ му отнема и това, което има. 그래서 우리는 늘 감사하는 자가 돼야. Нека винаги да бъдем благодарни. 그리고 모세가 또 영적 침체에 빠지게 된 이유는 과도한 업무 때였다. 일 때문이었습니다. Другата причина Моисей да изпадна в този духовен застой е защото беше изтощен. 사람에게는 다 능력의 한계가 있어요. Всеки човек има граници на своите възможности. 우리 하나님도 인류 구원을 위해서 혼자 일하지 아니하시고 Както и Исус да спаси човечеството не работеше сам. 성부와 성자와 성령 하나님께서 삼위일체 하나님께서 함께 일하시다는 거예요. Триединният Бог работи за спасяването на човека. Бог Отец, Бог Син и Бог Святия Дух. 세계 선교를 위해서 하나님만 일하신 것이 아니라 И не само Бог се грижи за евангелизирането на целия свят. 하나님을 믿는 그의 종들을 부르시고 그들에게 능력을 주시고 함께 일하시다는 거예요. Но Бог призовава служители, които да отидат по целия свят и влага сила в тях. 그래서 우리는 다 하나님의 일을 하는 하나님의 동력자들입니다. Ето защо ние сме Божии съработници. 아멘. 그래서 예수님은 우리를 그의 제자로 부르신 거예요. Исус заради това ни призова като свои ученици. 하나님의 제자들이요, 하나님의 백성들이 그래서 하나님에 모여서 이렇게 하나님께 예배를 드리는 것입니다. Ето защо и Христовите ученици, Божия народ се събира за богослужение.
모세는 300만 명의 유대인들을 다스리고 관리하고 지도했습니다. Моисей се грижеше за 3 милиона евреи. 그러다가 지치고 영적 침체에 빠지게 된 것이지요. Беше изтощен, попадна в духовна дупка. 도저히 그 많은 백성들의 불만, 불평을 어떻게 해결할 수가 없었던 것입니다. Не можеше повече да се справя с роптанието и оплакванията на този народ. 물론 모세가 능력이 있었기 때문에 충분히 감당할 수 있었습니다. Да, Моисей имаше сила, той можеше да се справи сам. 그러나 그들의 불평 소리에 더 이상은 이 자신감이 이 힘을 잃어버리고 만 것이죠. Но беше загубил своята увереност и сила, като слушаше оплакванията им. 그럼 모세는 이 침체를 어떻게 극복해야 될까요? И как се справи Моисей? 두 번째로 하나님의 해답과 길이 하나님께 있다는 것입니다. 모든 해답과 길이 하나님께 있다는 На 것입니다. второ място, какви са Божиите пътища и отговор? 우리가 하나님께 간구하면 하나님은 반드시 답을 주시고 길을 내려 주십니다. Когато ние се молим, Бог дава път и Той дава отговор. 우리가 하나님께 답이 있다는 것을 믿으면 부르짖어 기도하게 되어 있습니다. Ако ние вярваме, че отговорът е в Бог, тогава ние ще се молим и ще викаме към Него. 하나님께 길과 답이 있다는 것을 믿는다면 기도하게 되어 있어요. Ако ние вярваме, че пътят и отговорът са в Бог, тогава естествено ще се молим. 여러분의 인생에 맞는 문제를 해결할 수 있는 답이 하나님께 있다는 것을 믿으십니까? Вярвате ли, че отговорът на вашите проблеми в живота е 여러분의 Бог? 인생이 아무리 답답하도 하나님께 길이 있다는 것을 믿으십니까? Вярвате ли, че колкото и да препречен пътя пред вас, Бог има път? 기도하는. Ако вие вярвате, ще се молите. 아멘. 세즈나이스죠. 드레. И Господ каза на Моисей: събери ми 70 мъже измежду Израилевите старейшини и ще взема от духа, който е на теб, и ще сложа на тях, за да носят товара на народа заедно с теб. 모세가 사역자들을 많이 세워서 일을 분담해서 맡겼다는 것입니다. Моисей издигна 70 служители, на които разпредели дейности. 조직을 세우고 사역자를 세워서 그들이 성령 충만받기 위해서 사역을 맡겼다는 것이죠. Издигна служители, направи структура, на която предостави задължения. 모세가 위기를 만나서 침체에 빠졌을 때 그때 이제 업무를 사역자들에게 다 맡겼다 그 말이에요. Когато беше изтощен и изпадна в духовна дупка, той остави работата на своите служители. 300만 명의 그 사람들의 불만을 어떻게 모세가 다 듣겠습니까? Как можеше Моисей да слуша оплакванията на тези 3 милиона души? 그래서 70명의 지도자들을 세워서 그들을 상담하고 지도하도록 그렇게 일을 처리했다는 것이죠. Затова събра 70 мъже измежду Израилевите старейшини, които да водят народа и да се справят. 그 결과 모세는 오직 기도하는 일과 말씀 전하는 일에 전념할 수 있었고, И така Моисей можеше да се посвети само на молитва и на проповядване на Словото. 이제 더 이상 탈진이나 침체에 빠지지 않게 되었다는 것입니다. И вече не изпадаше в този духовен застой. 그래서 우리 교회는 앞으로 몇 명의 지사와 사역자를 세워서 일을 맡기게 될 것입니다. Затова в нашата църква ще издигнем още дякони, служители, за да им се предостави част от тези. 우리가 조금씩 교회 일을 맡아서 하면 우리 교회는 더욱더 성장하게 될 것입니다. И колкото повече хора се грижат за делата, толкова повече ще израства и църквата. 그래서 우리 교회가 건강한 교회, 성장하는 교회가 되려면은 За да бъде нашата църква здравословно израстваща, 우리 성도들이 사역에 욕심이 있어야 돼요. вие, хората, които посещавате църквата, трябва да ламтите за духовно поприще. 나는 능력이 없지만은 하나님께서 능력 주시면 하겠습니다. Но да имате желанието, ако Господ ми даде сила, ще го направя. 그래서 사역에 욕심을 버리고 하나님의 일을 하고자 기도하는 사람. И този, който ламти за духовно дело, който има желание за това и се моли, 바로 그런 교회가 건강한 교회가 되고
세계 선교를 위해서 쓰임 받게 되는 것입니다. Бог ще го издигне, а църквата ще има растеж и ще бъде употребявана за мисионерство из целия свят. 그래서 성도들이 목사님, Затова 나도 사역자가 되고 싶습니다. 나를 훈련시켜 주십시오. Затова идвайте при пастора, идвайте при мен, казвайте ми, искам да бъда служител, искам да ме обучиш на това. 이렇게 영적 사역에 욕심이 있는 사람이 많을수록 Колкото повече хора копнеят за духовно дело, 목사님은 힘을 내서 그 성도들을 가르치고 하면서 그냥 힘이 나는 것이지요. толкова повече пастора ще се изпълва с сила за получаване и за водене. Алелуя. 목사 혼자서 성도들의 모든 불평 불만을 감당할 수 없는 것입니다. Пасторът не може сам да се справя с роптанието и недоволството на хората в църквата. 특히 지금 이때는 코로나로 인해서 성도들에게 손을 놓고 기도해 주는 것도 힘들어요. По-специално и сега, в време на коронавируса, пастор не може да обикаля да полага ръка да се моли за всички. 바로 이럴 때 지도자가 많다면은 자기 손을 내서 기도해주고 상담해주고 이렇게 세워줄 수가 있는 것이지요. Ако има много служители в църквата, може хората да се молят един за друг и да се застъпват. 그래서 우리가 기도하면 Ако ние се молим, 반드시 하늘 문을 여시고 Господ ще отвори небесните врати и ще ни научи на начина как да има съживление. 아멘. 자, 이제 모세가 기도하니 어떤 역사가 일어나는가 보겠습니다. И нека да видим, когато Моисей се помоли, какво се случи. 18절, 20절. 18 до 20 стих. 네, четири. И кажи на народа, осветете се за утре и ще ядете месо, защото плакахте в ушите на Господа и казвахте, кой ще ни даде месо да ядем, защото добре ни беше в Египет. Затова Господ ще ви даде месо и ще ядете. Няма да ядете един ден, нито 2 дни, нито 5 дни, нито 10 дни, нито 20 дни, а цял месец, докато ви излезе от носа и ви втръсне, защото презряхте Господа, който е между вас, и плакахте пред Него и казвахте, защо излязохме от Египет. 아멘. 이스라엘 백성들의 불평을 하나님께서 들으시고 응답하시는 내용이에요. Това е отговора, който Бог даде на евреите след като чу тяхното оплакване. 그러니까요. 하나님이 우리의 기도만 응답하는 것이 아니라 우리의 불평도 하나님이 다 듣는다는 거예요. Бог чува и отговаря не само на нашите молитви, но и на нашето оплакване. 그러니까요. 불평을 함부로 하면 안 된다 그 말이에요 지금. Това означава, че не бива тук така да се оплакваме. 그들이 불평하자 하나님께서 들으시고 하시는 말씀이 Когато те се оплакаха, Господ ги чу. 너희가 고기 냄새를 싫어할 정도로 한 달 동안 고기를 먹여주겠다. И Бог каза, аз ще ви дам да ядете един месец месо, така че да ви втръсне. 아니 사람이 아무리 고기를 좋아해도 어쩌다 한 번 먹어야지 그것이 맛있지. Колкото и много да обича човек да яде месо, то му е вкусно, ако от време на време го яде. 하루 세 끼를 한 달 동안 고기만 먹어보세요. 어떻게 되는가? Просто вижте какво ще изпитате, ако цял един месец ядете месо сутрин, обед и вечер. 고기 냄새만 나도 그냥 아유 죽고 싶죠. Направо ще се иска да умрете, ще ви се гади само да помиришете месо. 그러니까 내가 볼 때는 하나님께서 그들에게 먹는 걸로 벌을 준 것 같아. 벌을. И аз мисля, че Господ с храната ги наказа. 물론 300만 명을 먹이기 위해서 매출하기를 주신 이 하나님의 능력이 정말 위대하죠. Да, наистина беше невероятно чудо Бог да изпрати подпадъци, които да нахранят 3 милиона души. 하루 이틀도 한 달 동안 매일 매출을 해서 먹게 만드는 거예요. И всеки ден ги хранеше с подпадъци. 그러나 고기 냄새도 싫어할 정도로 질리게 먹게 하신 이유는 Обаче защо ги накара така да ядат, чак да им се втръсне? 다시는 먹는 일로 불평하지 말라 그래요. За да не се оплакват повече, че не са яли месо. 아니 하나님 백성이 돼갖고 맨날 먹는 일로 불평하느냐고요. Това е Божия народ. Бива ли да се оплаква всеки ден заради храната? 맨날 기도하는 거예요. 뭘 먹을까 멀리 먹을까 그것만 기도하고 있어. И всеки ден хората бива ли да се молят само дай ми да ям, дай ми да ям.
우리는 그런 것에 염려하지 말아야 합니다. Ние не трябва да се безпокоим за такива неща. 아멘. Амин. 일본에는 그 사슴이 많아요. 고문에 그리고 그 길에도 사슴들이 많아요. В Япония има места, където има много сърни, които дори се разхождат свободно по улиците. 그 관광객들이 다니면서 사슴에게 먹을 것을 자꾸 주는 거예요. И туристите, когато се разхождат там, дават на сърните да ядат. 아니 사슴들이 풀을 뜯어먹고 살아야 건강한데. Сърните, елените са здрави, ако се хранят с трева. 아니 사람이 주는 것은 풀을 안 뜯어먹고 사람들이 관광객들이 던져주는 그 고기 같은 거 뭐 그런 것만 먹는 거예요. Но тези елени не се хранят, не пасат трева, а ядат това, което туристите им подхвърлят. 그래갖고 사슴들이 설사하고 오래 살지 못하고 많이 죽는다는 것입니다. И затова тези елени непрекъснато имат разстройство и умират твърде бързо. 근데 이번에 코로나 상태로 인해서 관광객들이 사라지니까 И сега, когато в Япония е коронавирус и няма туристи, 사슴들이 먹을 것이 없으니까 이제 풀을 뜯어먹기 시작한 거야. елените, като няма храна, са започнали да пасат. 그러자 사슴들이 다 건강히 회복됐다는 거예요. И вече са здрави. 아니 우리에게 고기가 필요하면 하나님이 주겠습니까? 때를 따라 주지. Ако ние наистина имаме нужда от месо, Господ ще ни го даде. 필요 없으니까 우리 건강을 해서 안 준 것인데. обаче заради нашето здраве Господ някога не ни дава месо. 고기 달라고 때를 쓸고 울면서 주니까 안 줄 수는 없고. А когато евреите започват да се оплакват и да настояват за месо, Господ не може и да им откаже, дава им. 다시는 먹는 걸로 불평하지 못하게 만들려고 한 달 동안 하루 세 끼를 한 달 동안 먹으라고 고기를 좀 부른 거야. И им дава наведнъж за един месец непрекъснато да ядат месо, така че да им втръсне и повече никога да не се оплакват заради храна. 그렇게 먹는 것이 벌이에요. 벌 알고 보면 벌입니다. Тоест храната за тях е била наказание. 그런데 먹으면서도 이 백성들이 얼마나 악한지 감사할지도 몰라. 회개할 줄을 몰라. И тези хора, въпреки че ядат месо, те са толкова неблагодарни, не познават благодат, изобщо не изричат и дума на благодарност. 그리고 어떻게 행동합니까? Какво правят те? Тогава народът стана и целия онзи ден, и цялата нощ, и целия следващ ден събираше пъпъдъците, които събра най-малко, събра 10 кора и си ги увесиха да се сушат около стана. А когато месото беше още в зъбите им и още не беше сдъвкано, Господният гняв пламна против народа и Господ порази народа с много голяма язва. 메추라기가 그곳에 얼마나 떨어져 쌓였느냐 하면은 колко много пъпъдъци са били натрупани там. 사람이 하루 길을 걸어가는 길이가 32km인데 разстояние, което човек може да измине за един ден е 32 км. 32km의 그 넓은 지역에 이 규격이 있으니까 약 80cm의 높이로 메추라기가 쌓인 거예요. На площ от 32 квадратни километра пъпъдъците са били паднали на височина 80 см. 그러니까 어마어마한 양입니다. Огромно количество. 이 어마어마한 양이 매일 한 달 동안 쌓이는 거예요. И всеки ден в продължение на един месец се трупа това количество. 그런데 이 인간들이 И тия хора 이 하나님의 역사를 기적을 보면서 회개하는 것이 아니라 виждат Божиите чудеса и не се покайват. 하루 종일 메추라기를 주스다가 집 앞에다 쌓아놓고 있는 거야. А какво правят? По цял ден събират пъпъдъци и ги трупат пред къщите си. 그리고 이제 저녁에 И вечерта 이제 고기를 뭐 굽고 뭐 별짓을 다 했겠죠. 이제 먹으려고. вече почват да обработват месото, да го опекат, какво ли не. 그래서 이제 그 소금에다가 뭐 아니면 뭐 마요네즈에다가 이제 다 찍어서 고기를 입에 넣고 이제 막 씹어 먹으려고 그러는데 И тъкмо когато вече си го посоляват местето, ще си го сложат в майонезката, ще го хапнат. 하나님의 진노가 입에서 다 죽여버린 거예요. Господният гняв пламна против народа и там ги порази.
그래서 욕심이 무서운 거예요. 욕심. Затова алчността е нещо много опасно. 34절에 욕심을 낸 백성들은 그 위에 장사지내다 그랬어요. 34 стих. И нарекоха това място Кивротата Ава, защото там беше погребан лакомият народ. 아니 감사할 줄 모르고 원망하고 불평하고 그 욕심 때문에 망하는 거예요. Тези хора, които не знаеха що е благодат, не знаеха как да благодарят, те бяха поразени. 그러니까 우리가 성경을 보면서 이런 것을 잘 보고 배워야 돼요. Когато четем Библията, трябва много добре да се обучим на това. 부모인 우리도 자식들에게요. 자식들이 감사하면 더 주고 싶고. Ние като сме родители, имаме деца и когато децата са благодарни, искаме да им даваме още. 반대로 불평하고 자꾸 하면은 그냥 когато се оплаква, 졸라다가도 뺏어버려. 안 줘버려요. дори когато искаме да им дадем нещо, си го скриваме, не го даваме. 그러니까 그들의 불평은 사실 모세가 아니라 하나님께 한 것이지요. И за тяхното оплакване не Моисей им отговори, Господ им отговори. 왜냐하면 하나님께서 모세를 그들의 지도자로 기름 부어서 세운 것입니다. Бог беше помазал Моисей за водач на този народ. 그러니까 하나님이 세우신 종을 불평을 하면 결국 하나님께 불평이 되는 거예요. И когато народът се оплакваше на Моисей, това беше оплакване против Бог. 그래서 우리는 어떤 경우에도 불평하면 안 됩니다. затова никога при никакви обстоятелства не трябва да се оплакваме. 또 우리가 우리의 국가의 지도자를 향해서도 불평하면 안 돼요. Не бива да се оплакваме и пред водачите на страната. 물론 그들이 실수하기도 하고 우리에게 마음에 만족하지 못한 부분도 있습니다. Да, понякога те не са изрядни, понякога правят неща, които не са ни угодни. 그럼에도 우리가 마음을 가지고 그들을 선거를 해서 그들을 세웠다면은, Но ако това са хора, които са избрани чрез нас вот. 물론 우리가 가끔은 뭐 그들을 향해서 충고도 하고, Да, понякога може да ги съветваме. 데모도 하기도 해야 되지만은, Да, разбира се, трябва и да излизаме на демонстрации. 그들이 잘할 수 있도록 칭찬해주고 세워주고 믿어주고 해야 한다는 Но 것이죠. и трябва да привдигаме водачите, да им се доверяваме. 그들이 또 국민들을 위해서 봉사한 거에 대해서 우리가 늘 그들에게 또 감사를 해야 돼요. И да изразяваме своята благодарност за това, че те водят народа. 그리고 그들이 힘을 얻어서 국민들을 위해서 더 봉사를 하게 되는 것이지요. Тогава те ще имат сила и ще служат още повече на народа. 아멘. Амин. 그때 불평하면 Обаче ако само се оплакваме, 침체에 빠지는 거예요. водачите ще изпадат в дупка. 내가 왜 일을 하나? И ще 영혼을 казват, 얻어먹으면서. аз за какво да работя, като само ме ругаят за това, което върши. 그래서 우리 교회 성도들은 어떤 경우에도 엄만 불평하지 Хората 말아요. от тази църква никога да не се оплакваме, да не роптаем. 엄만 불평은 영을 병들게 해요. Защото това води до разболяване на нашия дух. 그리고 바이러스처럼 전염성이 아주 빠르고 강합니다. И роптанието е като силно заразен вирус. 그리고 감염된 사람은 치사율이, 죽는율이 아주 높아요. И е много висок процента на тези, които се разболеят на смъртност, на тези, които са се разболели от този вирус на 그래서 우리가 감염되지 않기 위해서는 항상 감사하고 즐겁게 사역을 해야 돼요. За да не бъдем заразени от този вирус на оплакване, винаги да живеем в благодарност и в радост. 아멘. 가끔 목사님이 설교 잘 못할 때도 있어요. Да, понякога аз не съм много добър проповедник. 그래도 И въпреки това, 목사님 수고하셨습니다. все пак казвайте ми, благодаря ви, пасторе, бях много благословен, така, придобих сила. 아니, 내가 설교 못하는 거 내가 알아요. Това, че не съм се справил добре с проповедта, и аз го знам. 할렐루야. 그것이 설교라고 그렇게 설교했냐고. Обаче Библията дойдете при мен да ми кажете, абе защо така проповядваш, изобщо не можеш да се справиш. 이만치라고 인사다네. И направо отворил широката уста и даже не ме и поздравява. 그러면 힘이 빠져서 И тогава нямам 설교도 сила. 못해요. 다음 주부터. И от другата седмица наистина няма да мога да проповядвам изобщо. 우리 사역자들, 봉사하는 사역자들 위해서요. И като гледам служителите понякога, 실수하기도 하고 해요. виждам, че
има грешки. 은혜가 안 될 때가 있다니까요. Да, има случаи, когато делата им не са благословени. 그래도 가서 Обаче 감사하고 тогава казвам благодаря. Много добре се справих. 위로해주고 힘을 이렇게 힘을 쫙 줘요. Ние трябва да окуражаваме един друг, да си придаваме сила. 할렐루야. Алелуя! 그래서 우리 같이 연약한 사람들끼리 힘을 모아서 Тогава и 하나님의 일을 만들어 나가십시다. нека ние слабите хора да се обединим и да вършим заедно Божието дело. 그러면 이제 영적 지체를 우리가 극복하기 위해서는 어떻게 해야 될까요? Какво трябва да направим, за да се справим с духовния застой? 다시는 바이러스가 재발하지 않도록 하기 위해서는 영적 바이러스가 재발하지 않도록 하기 위해서 어떻게 해야 되겠어요? Какво трябва да направим, за да не се възроди отново този духовен вирус? 우리가 신앙생활을 하루 이틀 하다가 마는 것이 아니라 Нашият духовен живот не е ден и два. 10년, 20년, 40년을 해야 되는데 Но трябва да продължи 10, 20, 40 години. 아니 영의 바이러스 가지고 바이러스고 데리고 살 거예요? Бива ли цял живот да живееш заразен от този вирус на оплакване? 아니죠. Не. 바이러스를 잡아야 돼요. Трябва да го хванеш. 바이러스 다시는 재발하지 않도록 막아야 됩니다. Да му попречиш да не се събужда повече. 할렐루야. 그러기 위해서 첫 번째로 Затова на първо място 탐욕의 우상을 제거해야 돼요. изгонете кумира на алчността. 하나님보다 더 사랑한 것이 있다면 가감하게 그것이 탐욕이기 때문에 버려야 돼요. Ако има нещо, което вие обичате повече от Бог, това е алчност. Изгонете го. 아멘. Амин. 사람이 탐욕 때문에 망하는 거예요, 항상. Винаги човек изпада, пропада заради ламтежа си. 두 번째, 감해 주신 하나님의 은혜를 기억하라는 거야. Помнете Божията благодат в миналото. 내가 여기까지 온 것은 다 Това, че сте стигнали до тук. 은혜입니다. Това е Божията благодат. 그분의 보살핌과 인도하심이 заради 있었어요. неговата грижа, заради неговото водителство. 아멘. Амин. 그분의 은혜가 없었으면 우리가 살 수가 없지요. Без неговата благодат няма как да живеем. 그래서 우리는 하나님의 구원과 사랑에 늘 감사하는 거예요. Винаги трябва да сме благодарни на Божието дело. 그러면 내 안에 면역력이 활성화가 돼요. Имунитета в мен ще става по-здрав. 할렐루야. 그러면 불신앙이고 Така и 엉망이고 ропота, оплакването, неверието, 바람가름도 다 막아내는 거예요. всички тези неща ще им попречам с благодарност. 할렐루야. Алелуя. 세 번째로 현재 주실 하나님의 축복을 신뢰하라는 거야. Доверете се на благословението, което Бог ще ви даде сега. 아멘. 예수 그리스도 하나님은 예수 그리스도를 통해서 십자가의 사역을 통해서 모든 것을 다 예비해 놓았어요. Чрез жертвата на Исус Христос на кръста, Бог е приготвил всичко за нас. 그래서 우리가 하나님을 믿고 믿음으로 나아가면은 Затова с вяра в Бог, ако вървим напред, 질병이 간편함을 맡기는 것이고 болестта ще се превръща в здраве, 가난이 부유함을 맡기는 것이고 бедността в богатство, 저주가 축복을 맡기는 것이고 проклятието в благословение, 절망이 희망을 맡기는 것이고 отчаянието в надежда, 미움이 사랑을 맡기는 것이고 омразата в любов, 실패가 승리를 맡기는 것이고 провала в победа. 지옥이 천국으로 바뀌는 역사가 일어나는 것입니다. Адът ще става рай. 하나님은 다 예비하시고 Бог е подготвил всичко за нас. 우리의 사정을 아시는 그분이 때를 따라서 필요를 다 채워주시는 거예요. Той знае нашето положение и ще ни даде нужното на времето му. 그래서 현재 역사실 하나님 신뢰하라. Нека да се доверим на Бог, който действа сега. 아멘. Амин. 그러면 영적 침체에 빠지지 않아요. Тогава няма да изпаднем в духовна дупка. 그리고 중요한 것은 И кое е 네 важно? 번째인데요. Четвъртото. 맡은 사역을 계속해야 돼요. Продължавайте да вършите делото, което ви е поверено. 하나님이 나에게 교회에서 나에게 맡긴 그 사역을 힘들고 어려워도 계속 그 사역을 하는 거예요. Бог ми е дал дело, което да върша в църквата, може да е трудно, мъчително, но да продължавам. 쉬지 않고 사역을 하는 사람은 절대 침체에 빠지거나 우울증에 빠지지 않아요. Човек, който е посветен на делото, което върши, никога няма да изпадне в депресия и в дупка. 오히려 힘들고 어려울수록 더 열심히 사역을 계속하면은 영과 혼이 건강해져요. 마음이 건강해져요.
Колкото е по-трудно, ако човекът се насили, напъне и продължава, тогава ще има здраве дух и душа. 그래서요, 우리는 하늘나라 가는 그 순간까지 사역의 자리에서 떠나면 안 돼요. Затова никога да не напускаме делото, на което сме се посветили до деня на смъртта си. 목사님 나는 사역이 없는데요. И да кажем, пасторе, аз нямам дело, 아니 нямам 사역 줄 работа. 때까지 기다리지 말고 사역을 만들어요. Не дейте да седите и да чакате докато ви бъде дадена някаква позиция. Вие действайте. 당장 성경책 들고 공원으로 병원으로 가십시오. Вземете Библията, отидете в парка, в парка някъде навън в градинката. 그리고 그곳에 앉아서 성경 읽고 기도하십시오. Седнете, четете Библията, молете се. 그러면 반드시 하나님이 갈급한 사람, 병든 사람, 문제 있는 사람을 붙여주세요. И тогава Бог ще изпрати при вас хора, които са гладни, жадни, болни. 그러면 그들의 아픔과 상처를 들어주면서 상담해주면서 Те ще разкажат своята болка, вие ще ги посъветвате 기도해주는 거예요. и ще се молите за тях. 그러면 그곳에서 하나님의 역사로 그 이것은 사람이 다- 치료되고 변화되고 자유케 되는 것을 чрез 자기 눈으로 보게 되는 ще 것이죠. видите със собствените си очи как Бог дава изцеление и освобождение. 혹시 여러분의 가정이나 사업이나 그 어떤 일로 실패와 어려움을 경험하고 있습니까? Преживявате ли провал, неуспех в работата си или в семейството си? 그것을 값주고 산 그 경험을 헛되게 만들면 안 돼요. Не бива вашите опитности просто да ги пропилявате, защото те са скъпоценни. 그 값비싼 경험을 가지고 영혼 살리는 때 사용하십시오. Използвайте опитностите си, които са били толкова мъчителни за спасяване на човешки души. 그러면요, И тогава, 그 사역에 너무 바쁘다 보면은요, 절대로 영적 침체에 빠지지 않아요. когато ще бъдете фокусирани в делото за спасяване на човешки души, по никакъв начин няма да изпаднете в депресия. 그 떠날 때 우울증에 걸리고 영적 침체에 쉽게 빠지는 거예요. Депресията и застоят много лесно завладява човека, когато той не върши нищо. 모두 하나님의 통독자가 되십시오. Бъдете всички вие Божии съработници. 하나님 나라를 위해서 다 하나님의 일꾼들이 되십시오. Бъдете служители за Божието царство. 마지막으로 И последно, 영적 훈련에 집중하라는 것입니다. фокусирайте се върху духовно обучение. 운동선수들도 슬럼프에 빠질 때가 있어요. Има случаи, когато в застой изпадат и спортисти. 그때 운동선수들이 뭐 하냐면은 Какво правят те тогава? 계속 훈련을 해요. Продължават да се упражняват. 훈련을 계속 하다 보면은 Продължават да тренират и тогава 몸과 마음이 телата и сърцата им се укрепват 자신감이 생겨요. и придобиват увереност. 그러면서 슬럼프를 이기고 다시 Преодоляват тази 경기장으로 дупка, 나가게 되는 в 것이죠. която са изпаднали и отново се изправят като състезатели. 오늘 저와 여러분들도 얼마든지 이런 슬럼프가 올 수 있습니다. 신앙생활에. Всеки един от нас може да изпадне в такава дупка, в застой в живота си. 우리가 죽도록 사역했는데 남들이 알아주지도 않고 Например, дали сме живота си, посветили сме на делото, а 오히려 никой 불평하고 엉망하고 힘들게 만듭니다. не ни уважава, само роптаят и се оплакват. 그리고 나도 모르게 그냥 슬럼프에 빠져서 Тогава и аз изпадам в дупка. 내가 왜 이 일을 하라면서 그냥 다 포기하고 싶을 때가 있는 것이죠. И се казвам, защо изобщо трябва да продължавам? 그런 슬럼프가 올 때 Но когато дойде тази дупка, 영적 훈련을 해야 돼요. трябва да се тренираш духовно. 다시 하나님 말씀을 붙잡아야 Да 합니다. се хванеш отново за Божието Слово. 그럴 때일수록 더 집중해서 하나님 말씀을 읽어야 돼요. Още повече да се фокусираш и да четеш Божието Слово. 그런 말씀을 통해서 영적 충전을 받게 되는 것이고 Чрез Словото да бъдеш съкрушен. 성령의 충만함을 받게 되는 것이고 Да бъдеш изпълнен със Святия Дух. 그럴수록 무엇으로 더 열심히 예배에 참석해야 돼요. И когато си в дупка, още повече трябва да 더 많이 기도하는 в 것입니다. богослужението, в молитвата. 집중해서 기도하면은 Фокусирано да се молиш. 영적 힘을 얻고 그 슬럼프에서 Да придобиеш духовна сила и да излезеш от дупка. 더 나가서 И
사랑하는 성도들과 그럴수록 더 교제를 하는 것이 Да общуваш още повече с вярващи. 교제를 하면 힘을 얻게 돼 있어요. Защото когато общуваш, придобиваш сила. 아멘. 아멘. 여러분의 가정 문제들을 혼자만 끙끙 Ако 앓지 имате семейни проблеми, не идете просто да ги тегите в себе си. 전화해서 기도해 주십시오. Обадете се на някой, кажете, моли се за мен. 그렇게 신앙의 교제를 하면 우리가 슬픔을 이기고 Духовно 금방 общение 사역의 현장으로 복귀할 수 있는 것이. излизаме от дупката и можем да възстановим своята духовна работа. 사랑하는 성도 여러분, Възлюбени братя и сестри, 모든 우울증과 영적 침체에서 벗어나시기를 주님의 이름으로 축원해 드립니다. благославяме ви в името на Исус да излезете от всяка меланхолия, депресия и дупка. 아멘. 영적 힘을 얻어서 멋진 인생을 만들어 가시기를 주님의 이름으로 축복해 И ви 드립니다. благославяме в името на Исус да бъдете прекрасни Божии служители. 할렐루야! Алелуя! 할렐루야! 잘했습니다.